Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Хайпер и днес ще играем Майнкрафт. И добре, нека да започваме. Берем малко дърво. Текстчър пак ще го има в описанието, ако някой го иска. Доста готин е. Добре, сега ще обработим това дърво, ще направим една кирка и малко пръчки и тук ще сложим крафтинг тейбъл. Вижте колко е як. Добре, хора, сега ще направим една кирка дървена. Добре, и сега ще направим една малка дупка, за да изкопаем малко камък. И това е камъкът, не е андезит. Не, че прилича с този текстчър пак на андезит. Но андезитът е малко по-различен в този текстчър пак. И добре, тук трябва да са ни 17. За изкачвам нагоре, аре 20 ще ги направя. Добре, правим една кирка. Но иначе още трябва да работят с този текстчър пак. Не е много хубаво, защото вижте сега, това не прилича като камък. Прилича с едно бедрок, нещо такова. Добре. Но като цяло хубав е. Вижте колко това лидията, колко е хубава. Колко е реална, колко реално прилича. Но това е от нормалния си текстчър пак. Няма да си имам дърво още. Ще си направя една. Добре, хора, ще си направя сет арморчета от камък. Но още малко ще им потреба. Добре, меч. Добре, лопата сега мисля, че трябва. Да, и готово. Кирка, меч, така бе. И добре, хора, отиваме да видим дали има още друг байо, защото не ми се прави къща в такъв байо. Не е хубаво, де. Няма да ми стане хубава. Овца. Но първо ще убият тези крави. Защото скоро ще изгладнея. Вижте месото какво е, си я забелязвам. И хора, да знаете, преди няколко секунди, преди няколко броени минути. Това ли е? Лава. Добре. И ако са го направили лавата, иначе. Добре. И сега вечерят на овцата. Не се да го убием и нея. И хора, мисля в този епизод да не правя къща, да събирам просто ресурси.
Добре, ти умре. Добре, те пускат храна. Добре. Добре, това е изработено като къща. Но малко ще го оправя. Горе-долу да стане сантиметрично. Опа, това вълната ли е, бе? Къде е това? Абе, нека да има хандизито, е. Ево, тук къде е пък. Това пък е кабел. О, фаре от камък ще го направя. Добре, хора, ако искате да го видите и на другия текстчер пак. Добре, си я вижте. Сега малко тук ще почакаме. Защото бавно ми зареждат. Добре, вижте си я. Как е? Добре, ще я пусна на другия текстчер пак. Защото много ме кефи то другия. Малко по-реалистичен е. Да, тук пише Life. Добре. Добре, зареждай по-бързо. Добре, хора. Добре. Готово. Добре, хора. Слагаме тук крафтинг тейбъла. И печка нямаме. Добре, това тук ще го изкопаем. Трябва да имаме някъде 16 за 2 печки. Хора, винаги си правете 2 печки, защото една ви е безполезна. Защото, например, сега ще дам. Например, искате да си изпечете това месо и това месо. И нали те са различен вид меса. И сещате какво става. И не могат да се стъгнат в една печка. И затова аз правя 2. В едната слагаме така. Слагаме 2. И от другата слагаме 2. Не, там бех 4. Ай, тук 3. О, добре. Але няма сега да ga ям. Да спестяваме малко храна. Така казано. Добре, продължаваме така надолу да копаеме. И после не знам как ще се издигнем. Но то с кабелстон. Добре, надявам се да виждате нещо. Добре. Но трябваше да взема и още храна. Около. Добре, хора, няма да се върнем с празни ръце. Поне намерихме кол. И хора, пишете в коментарите на какво друго искате да снимаме. Да снимам по-точно.
Защото аз не съм решил на какво да снимам още и за сега снимам само на Minecraft и на Team Fortress. Но ако искате мога да снимам и на CSGO. Еми добре хора, епизодът става много дълъг и затова изкопаваме този кол, качваме се нагоре и свършваме епизодът. Лаки лак. Мразя когато така ми лагва и точно тогава снимам хора. Еми добре хора, няма да се изкачвам нагоре, защото виждате много ми лагва и ще се видим в другия епизод и чао!